Да, да, и от тук почва спаунъра. Точно на ръба на кръстовище. Моля? Това е много тегаво място. Много, много, много тегаво място. Айде, бойс, сега трябва да не умрем. Сега това, което трябва да направим, е да не умрем. Всяко неумиране е победа. Да, този е пресен. Две пълни стрели. Три пълни стрели с Power Pet Lock. Три пълни стрели с Power 3 Lock. Ние, интересна истината, нямаме супер много counterplay срещу пиглин брутове. Най-добрият ни counterplay срещу пиглин брутове е да не ни хващат. Във всеки един момент, в който ни хванат, можем да умрем. Така че топ едно приоритета ни с пиглин брутовете е не. Трябва този път да ни е много лесен, много видим. Всеки момент да знам на къде води и да имам сигурен, бърз начин да избягам. Защото ако нямам, много лошо. Точно така, активирахме спаунъра. Ей сега, ако бях спидранър, как ще да го надигра тоя бастър? Айде мърши. Айде, баща ви е тука. То, дали ще скочи от там? Има и мама праска тука. Да, трябва да взема агро на всички. А тук повна. Е, не ми казвай, че няма съндък. О, добре, има съндък. Само един е. Но се надяваме на... Ле. Виж какви са киселяци. Виж какви са киселяци. Три недарайтингата. Вежда като нито един недарайтингът. Пенсо, мога да ги взема тея, мога да ги взема тея, мога да ги взема тея, тея мога да ги взема. Не пречи. А то пък как се появи? Гледай го, тоя непоколебим. Видяме и се хвърли. Ох, колко се притесних. Колко се притесних, като чу как пада свинята. Добре, мисля, че това беше cleanest fucking surgeons. Това е ненормална работа. Това ми е вторият тотем днес на хардкор Майнкрафт. Удрям се, оставам на 5 сърца, падам в лава. Супер яко. Хей! Прекрасна дупка имам. Крафтинг тейбъл, може би? Следният ми ендер чест, сигурност. Ама така леглото няма да работи. Екстра. Екстра. Трябва да изчистим с Strength 2 полшани и с Fire Resistance полшани. Трябва да изчистим тази част от Fortress-а и да направим фарм за Wither. Скелети там. Това ни е, това ни е целта. Копале, колко много се спава. О, аз съм мъртъв. Майко, това е абсолютно ненормално. Какво се случва на това място? Това е абсолютно ненормално какво се случва на това място. Нямам никакво обяснение. Какъв е този глич над Фортрес? Ау, аз ударих и прасетата ли?
копале, това е ненормално. Абсолютно ненормално е. Тая локация е абсурдна. Абсолютно абсурдна локацията. Нямам никакво разумно или неразумно обяснение какво се случва тук и защо. Много не искам да ги стрелям с лука. Много си е бало мамата тук. Топа къде дойде? До някаква степен решава част от про... Уау! Моля! Това е абсолютно ненормално. Въобще не се усетих, че тук съм в Уидър скелетна територия. Това е абсолютно умопомрачително. И лидерите ми изгориха всичко. Т.е. блейзовете ми изгориха. Трябва да се оправя с втория Blaze Spawner. О, копале, то Уидър откъде дойде тук това? Даже това... Интересното в тази ситуация е, че аз си мислех, че по-голямата част от блейзовете с... Oh my fucking god. Мислех, че по-голямата част от блейзовете се спаунват от спаунарите. А те са natural спаунове. Тук от кръстовището. Трябва да изкарам още един fire explosion. Въпросът е защо се спаунват естествено. Когато аз съм близо до... до това място. Две минути.
Имам уидър някъде, но не го виждам. Това ще бъде приключение определено. О, ето го уидъра. В гръб ли ме удари уидър? О, аз съм пребан. Блейз родовете ги събрах, нали да? Мисъл, в момента, в който се отдръпна достатъчно, тук започва да се спамват работи. Това е ненормално. И причината да се спамват във Фортреса е, че сме в Soul Sand Valley. И като сме в Soul Sand Valley, не може да се спамва нищо освен скелети. Тоест, по някакъв начин то се форсва да се спамват други работи, разбирате ли? Да, да, и от тук почва спаунъра. Точно на ръба на кръстовете. Моля? Това е много тегаво място. Много, много, много тегаво място. Въпросът е... Оле-ле! Оле, това е ненормално. И не ги... Вау! Никога през живота си не съм виждал такова нещо. Толкова много уидъри. Копале, колко много уидъри. Колко много уидъри. Аз? Потем... Шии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 иii Ако колко щяхте да ми се подигравате. Ако бях умрял, щеше да трябва да се пенсионирам завинаги от Майнкрафт. Сега, по принцип няма да направя автоматичната ферма за уидъри. Поради според мен много разбираеми причини. А именно, че не ми се фармат уидър роузове. Макар че в някакъв момент бихме могли да играем и уидър роузове, но на този етап не ми се струва прекалено привлекателно. Основното нещо, което искаме да направим в момента е ръчна ферма за уидъри и за блейз родове. Където влизаш с FireRes, влизаш с Strength 2, правиш каквото правиш и после кой откъде е. Имаме 3 минути и половина Fire Resistance. Мале, гледайте какво се случва като мръдна за секунда. Гледайте, за какви спаун рейтове говорим. За какви спаун рейтове говорим. Ама, само не мога да разбера от толкова много уидъри, как е възможно само една глава да изкара. Да, започваме следващия етаж. Така вече нямам fire resistance. Да, аз мога ли да продължа да правя каквото и да е тука? С тези блейзове дълбоко се съмнявам. Защото те се спамват постоянно. Мале колко много уидъри има там. Не, абсурд, абсурд. Леле. Просто не мога да ви опиша. Това е най-съвършеното място. Най-съвършеното място на света за Уидър Фарм. Между другото, тази ферма
много лесно може след това да се преработи на автоматична, ако искам. И сега само трябва да направя един таван. Е, на тази височина, 4 блока. Трябват ми крави. Абсолютно наистина ми трябват крави. Чувам овса. Здравей, овса. Искаш ли ядене? Заповядай. О! О! Ток! Ток! Опа, опа, явище тука. Оп! А! А! Искате ли? От скъпото! От скъпото! Искате ли от скъпото, крави? Давате тука. Давате на батко. Ще станете на говеждо, на бургери по-етелтрицки. Всичките. Ах, майко! Ах, майко, дами и господа, бургери по-етелтрицки има ли в чата да попитам? Е-е-е! А така, три-три. Трички, ама са добрички. Та ще ви направя деца и после ще ви направя деца и след това ще ви направя деца пак. Хайде! Е-е-е! Едро, веднага тука. А, фанахме и овса. Е, по освен да фанем още овси. Айде овса. Айде вашата мамица. Вашата мамица мързелива. Овса? Ела, ела на шокаритетното. Айде кръвакини овчи. Айде на бати. Ялате кръвички при батко. Айде едно нагоре. Айде 4, 5, 6, 7, скокче, мокче. Още една кръвакиня. Айде, айде. Ако ме последвате, ще чокате. Обещавам. Те станете ли на вълна и на парчета, да? Но ще чокате ли, ще чокате. Торчове ли виждам? Яша, бе! Оп, ай, ние сме тука, бе! А! Да, кръвакиня, какво прави тука? Той имало кръвакини точно до мене! Еба си майката. Не заповядайте. Айде, скокченки, скокченки. Скокченки, казах. Айде, това е новия ви дом. Тука ще бъде уютно. Ще получавате храна, любов, лутинг 3. Fire Respect, пълна програма. Няма да се притеснявате, заповядайте. Заповядайте, кръвакинки. Те правят сексове. Малките кръвакини правят сексове? Мога? Кой им е позволил? Айде, путки! Айде, ебание! Айде, капути за всички! Тежко ебание! Тежко ебание! Давайте, давайте, давайте! Порене! Айде да отидем да видим как нафармяме. Много ми е любопитно да видя колко е ефикасно. Що няма уидъри, бе? Трябва да има уидъри. Но тук наистина вече трябва да се бия и с прасетата. Магма кюбове. А не трябва да забравям и да ям. Тук е колко ресурс има. Колко ресурс има. Изчиствам си инвентара от глупостите. Вече имаме между другото 3 глави. Как щях да пребия прасето? Без да се замислям. На место го оставя. Още някой! Още някой путки! Още някой!
Това беше драматично. Още някой път ти ама ратра. Как съм насрал, бе? Виж, че ги избутах. Виж, че ги изтласвам. Не им се даваме. Радвам се, че успяхме да го починим това място. Това място на хардкор криеше риск за нас. Криеше истински риск за нас. Е, топки, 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 е. Топките, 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 топките